Така, това кратко представяне на оборудването. Почваме по хронология. На първо място е системата за очистване на вода. Ето, тя е тристепенна с филтър за твърди частици, след което помпа подава под високо налягане към две мембрани, успоредно свързани за обратна осмоза, след което водата постъпва тук в този съд, където се съдържа ионообменна смола за финално очистване, така че ако средно 200-250 ppm е нивото на частиците в България във водата, те се свеждат до по-малко от 10. Пречистената вода се буферира в един 500 литров съд, който е в буса. Вече монтирам, след малко ще ви го покажа и него. И оттам така буферираната вода, това разбира се отнема време, така че е хубаво добре да се планира доколко ще се използва омекотена вода, доколко ще се използва само директно чешмяна вода. А моето лично мнение е, че трябва да се търси добрия баланс между двете, защото не е необходимо да хабиме времеемка и скъпа преработена вода за чисто отнемане на прахта. Тази осмична вода за финална фаза може да минава дори не през въртящи се, а най-обикновени четки, просто за изплакване, за да се избегнат петната. Следва водоструйката, мощна до 210 бара водоструйка, като разбира се това оборудване ще се мултиплицира с развитието на бизнеса. Поръчали сме си две макари 100 метрови за високо налягане. Всичко това се подава към на това голямо разстояние, може да се подаде до изпълнителните механизми, които представляват ето тези дълги прътове, които на практика едва ли някога ще се използват в цялата им дължина. Те са телескопични. Единият е 11, другия е 14 метров. Просто огромни са. Едва ли ще се наложи да се разпънат толкова много. И накрая самите изпълнителни механизми, тези две въртящи се четки, които се въртят от високото налягане на водата. Разбира се, тук не показвам всички други по-елементарни устройства, като най-обикновени четки, които са за финално забърсване. Тук говоря за малко по-високо технологичните неща от цялото решение. Всички те предстоят да бъдат мултиплицирани в зависимост от необходимостта на работа и процеса. Това е най-накратко представянето за вас, моите приятели и надявам се бъдещи партньори, с които да сложим началото на този, поне според мен, перспективен бизнес.